кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Мъжката фолклорна група към ансамбъл за народни песни и танци Никол Вапцаров, град Сандански, е получила престижно отличие за участието си в фолклорния фестивал «С хляб, вино и песен 2023-та в град Симитли». Повече за участието пред нас разказа ръководителя им Васил Серазлиев. Събрах мъжката група тук и оркестъра. Взехме решение да участваме на този фестивал. И така всички от себе си дадахме, което божахме. Радвам се много, че наградата е обща, колективна. Не съм взел аз лично сам решение. Благодарение на оркестъра и на мъжката група спечелихме първо място, което се много съм радостен и щастлив за първи път на 72 години аз да получа такава награда. Не е само за себе си, за става въпрос за бъчката група. Какъв беше конкурсът, в който взехте участие? Фестивал по-скоро? И фестивал е, той е на национален, трети национален фестивал. От цяла България имаше участници. Така и интересно беше. Подбрахме песните, които аз първо запознах мъжката група, защото тази песен, първата, която изпяха мъжката група, е лично от баща ми. Тя е автентична песента, не е слушана, за първи път се слуша. И втората е една популярна песен, която е тук в нашия регион, пак е интересна за цяла България, Погреши мома павлина. И с това всички ни ръкопляскаха и съм радостен, че господин Митко Динев от Благоевград, който е преподавател и така, той ни връчи наградата и казва браво, браво, браво. Е това. Колко души участвахте вие като... Ние в оркестъра ни беше 7 човека и мъжка група 6 човека. Това е, което мога да кажа. Но аз съм вече на възраст, радвам се, че имам вече достоен заместник Георги Иванов акордеон. От мъжката група имаме едно младо момченце, се казва Владимир Богоев. Това са попълнения, но това за жалост искам да споделя и това, че има, няма вече такива младежи, които да ги привлечеме към мъжката група. Не знам, вината може би и в нас, може би и у ръководството на читалището, за да привлечеме такива млади изпълнители и любители на фолклорното, на мъжкото фолклорно пеене. Тази събота мъжката фолклорна група ще вземе участие в празника на читалището в село Бачево, по тяхна покана, а на 6, 7 и 8 октомври ще вземат участие и в международния фолклорен фестивал Малешево пее и танцува в село Микрево. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.